Играхте силен двубой днес. Доволен ли сте от това, което показва вашия отбор? Отбелязахте много голове, което на пръв поглед изглежда доста обещаващо. И за разлика от предния матч, днес реализирахме и доближихме много горе така, както искаме, но имаме много неща, които трябва да работим. Тези матчи резултата не е важен. Както и първият матч с Академия Пандев, ние бяхме отбора, който също диктуваше събитията на терена и този матч по същия начин. За разлика, че бяхме една идея по-концентрирани и успяхме да отбележим тези голови. Въпреки че през първо по време видяхте пак, влезнахме неактивни в мача, можехме да получим гол от наши грешки. Така че има неща, които трябва да работим, но се дразна заради, че това, че всичко това е менталитет. Не, че не могат футболисти, те могат и не осъзнаят колко могат. Но трудно се промени менталитет. Близо ли е отбора все пак до тази промяна, която очаквате? Вие загатнахте за проблемите в, може би, в психиката на вашите играчи в края на миналия сезон. Не само за нашите играчи. Не само за нашия отбор. Просто в световен мащаб се работи там много. Защото има футболисти, които наистина имат много големи качества. Аз мисля, че нашия отбор има качества. Трябва да повярва още повече и да надграждаме. Да, ясно е, че не може да побежда всеки матч. Но идеята е да излезеш с тази амбиция и с тази цел. Да награждаш, да побеждаш, да притежаваш топката, да правиш флангови атаки. Ако трябва да се защитаваш, но пак да отиваш и да побеждаваш. Така че работим върху това нещо. Привлякохте нови футболисти. Доволен ли сте от тяхното ниво към момента? И да очакваме ли още нови в Берое в идните дни преди началото на сезона? И също така, готов ли е поне за началото отбора ви на сезона и постепенно да може да навлиза в най-добрия си облик? Нашата идея беше да не правим големи промени. И аз съм убеден, че това, което правим през това лято като селекция, първият въпрос, който имахте, на тези новите футболисти ще им трябва време. Няма начин. Ако ще и ЕСН да вземем, ще му трябва време. Различни са изискванията. Но съм доволен, че запазихме ядрото и то се вижда. Дали е готов отбор? Ние трябва да сме готови, ако трябва и утре да играем матч. Във всеки един матч. Но въпроса, който задавахте, може би трябва по друг начин да се перифразира. Всеки един матч трябва да бъдем готови. Взехте така желание от вас, нов нападател, как го видяхте в днешния матч, в някои от контроли, някои тренировки, които направите? Много далеко от това, което наблюдавах два месеца. Но аз го очаквам и знам. Ще му трябва време, но ако забелязвате, не мислям за перспектива, за клуба, за напред. Човек, който може да се развие покрай Камбуров, има качествата, има данните. Ако той се отвори към нас, към треньорите, към клуба, аз мисля, че има доста добри данни и качества това момче да се развие и да играе така на доста сериозно европейско ниво. Но това е божа работа. Все пак един допълнителен човек в халфа, тренер, който в момента липсва. Ами, до такава степен, че не е приятно. Но знаете, с футболисти, които са извън Европа, имаме визови проблеми, това не забавя. Той тренира индивидуално, но на мен не ми харесва и не е приятно. Клуба като клуб е направил всичко възможно и мисля, че максимално бързо, тук като един-два дена той трябва да пристигне, но трябва да се съобразя с това. През това лято голяма част от отборите в Първа лига са именно тук в Банско. Така като поглед в страни, в това, което правят другите отбори, как ви се вижда Берое спрямо тях? Аз гледам Берое, а другите гледат какво прави Берое. Не знам, казвам ви, ние сме колеги, всеки един, според разбиранията, това е хубаво, че има терен и тук България е прекрасна страна. Даже аз съм бил тук треньор и тогава още си говорих с кмета, че е необходимо даже поне още 10 терена да се направят в Банско и съм убеден, че и силни турнири могат да се правят и леговата база има, Банско е прекрасно място, планината е тук, трябва да се направят поне още 7-8 терена и ще дадат още повече отбори. Знаем какъв максималист Александър Томаш и изискваш от своите футболисти. Тази подготовка на този етап повече са положителните неща и повече надграждането или искате като че повече от играчите? Първо изискам от себе си, защото ако питате някой и каже, значи първото нещо, един човек трябва да гледа себе си, търси проблемите себе си. За мен изпробвам доста неща, не знам дали забелязахте, играхме с човек по-малко. Нарочно търсим абсолютно всякакви варианти.
Нали, някой ще казва, значи през миналата година доста червени картони получавахме. Да, и това го имам в главата си. Но аз искам да бъдем агресивни, искам да отиваме да се вземем топката, да притежаваме, да играем. Искам да развия себе си. Ако развивам себе си, ще развия отбора, ако развия отбора, ще развия клуба. Споменахте през миналия сезон, че място зад Лудогорец, Левски и ЦСКА означава за вас нещо като шампионска титла. Това ли е отново целта, шампионска титла, по този начин, по който вие възприемате позицията на четвъртото място? Или може да надскочите и да изпреварите някой от така наречените грандове? Първо трябва да го искаме, аз съм убеден, че го искаме, вече футболисти. След като го искаме, трябва да го повярваме. След като го повярваме, трябва да го направим. И след като го направим, то ще се случи. Каква е ситуацията? Отново болешки, колко далеч е това от игра? И на този етап е далеч, започна с нас, но получи възпаление в другото коляно. На същото място, явно така не можа по най-лекия начин да го натоварваме, но това са нормални неща. До 10 дни, мисля, че започне, ще подходим по-предпазливо. Видяхте днеска и Никита и Мухене, въпреки че не съм 100%, но рисковете са това в професията. Неприятно е. Вандерсен е футболист, който може да дигне конкуренцията, нивото, да реши определени ситуации, да реши определени мачове, а защо не и някой първенство. Намерихте ли в лицето на новия вратар конкурент на Душан Пърниш? Там моите изисквания са високи. Мисля, че като клуб и като тренерско ръководство взехме най-доброто решение, защото ако Душа не може да играе или не е в нужната форма, аз трябва човек, на който да има опита, човек, който да познава клуба отвътре, човек, който ще се впише най-бързо. Другия вариант беше млади момчета, които да развиваме. Имахме 2-3 така имена, които но отказаха, искаха да на друго място. Но аз разбирам, трудно е да имаш лицето на Душан Пернич вратар и да се бориш с него. Как виждате младите футболисти, отново поредна подготовка, някои от тях започват с вас, давате им непрекъснато шанси в контролите? Не е важното аз как ги виждам, важното е те да се виждат. Аз съм казал, че нямам никакъв проблем, но ние всички говорим за младите футболисти, че трябва да им даваме шанс. Но те трябва да си го заслужават. Те трябва да си го заслужават и ако някой не го иска, значи няма смисъл. Това е. Мерси.